Добра среща, уважаеми зрители! В днешното издание на Фолклорна трапеза ще ви направим свидетели на официалното представяне на сборника «Вкусът на времето» – кулинарен пъзел от Великотърновския край, издаден от читалище «Надежда» 1869 година, град Велико Търново. Сборникът включва 300 рецепти от Търновско, подходящо аранжирани и допълнени с любопитни факти от историята на града и интересни съвети. Припомням, че Фолклорна трапеза не за първи път осигурява телевизионна популярност на книгата и идеята за нея. През последните 2 години ви направихме съпричастни към една от лекциите, която беше част от проекта «Вкусът на времето». Представихме ви книгата, когато все още не беше издадена, а месеци по-късно първи отразихме излизането от печат на чисто новия сборник. Днес ще ви поканим заедно с екипа ни на премиера в Народна библиотека Петко Рачев Славейков в Старопрестолния град. Предстои среща с авторите на изданието. Археологът и филолог Павлина Владева, архитект Донка Колева и историкът доцент доктор Иван Лазаров от Великотърновския университет, който е и консултант на изданието. Съавтор на книгата е и етнографа Галя Чухаджиева, която работи върху раздела «Традиционна българска селска и градска кухня». Сборникът е посветен на 150 годишнината на читалище «Надежда» 1869 година и на 300-та годишнина на клуба по битова култура към институцията. Припомням още, че именно в клуба се реализира проекта «Вкусът на времето», който включваше лекции за средновековната и традиционна българска селска и градска кухня и храненето по времето на социализма. Премиерата на сборника «Вкусът на времето» започна с връчването на благодарствени адреси на съмишлениците и спонсори на изданието, сред които и господин Калян Николов, президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, община Велико Търново и други. И така, нека сега да видим и чуем заедно какво споделиха пред бъдещите си читатели авторите на сборника. През 1987 година една сърцата търновка, Цветанка Дачева, създаде клуба по битова култура при Народно читалище «Надежда» 1869. Тя е правнучка на укривателката на Васил Левски в Троян, баба Дона Милина, която е участвала със свои тъкани на панаира в Орешака. Лекувала е с билки руски войници по време на руско-турската война, освободителната. През 2017 година клубът по битова култура чества 30 години от създаването си. Клубът е пазител на българските традиции. Роди се спонтанно идеята да съберем стари кулинарни рецепти, още повече, че Цветанка Дачева беше отличен познавач на старинната българска кухня. Настоятелството на Народно читалище «Надежда» 1869 в лицето на председателя архитект Донка Колева пригърна нашата идея. С задружни усилия, с много любов и ентусиазъм, тя беше осъществена. Тук е мястото да благодаря на архитект Колева, на членовете на клуба и всички дали своя дан за съхраняване на българската вкусова памет за бъдещите поколения. Уважаеми гости, скъпи приятели, знаем, че днес в българските музеи може да видим много експонати, свързани с различни, разбира се, автентични образци на бита на нашите предци, свързани с обзавеждането на дома, с урадията на труда, с различните облекла. Но когато говорим за кухня, по обясними причини, няма как да намерим данни за храната на нашите стари праотци, защото те са записани в старите ни тефтери, те са описани от различните пътешественици и събирачи на фолклорни ценности, както и може да ги открием в запазените родови и селищни хранителни традиции. Знаем и сборовите, които се случват и там опитваме традиционните храни на дадените райони от България. Един от такъв пазител на българските традиции е нашия клуб при читалище «Надежда», клуба по битова култура, както е известен, който
последните години доста усърдно продължава да работи за тяхното продължаване. Във връзка с 30 годишнината му през 2017 година направихме този проект, наречен Вкуса на времето, който започна с три лектории, в които се включиха историка доцент Иван Лазаров, етнографа Галя Чохаджиева и председател на клуба Павлина Владева. Темите, които те засегнаха, бяха средновековната българска кухня, традиционната българска и селска и градска кухня и темата за храната и храненето при социализма на Павлина Владева. Жените от клуба издирха и събраха над 100 стари рецепти. Идеята беше породена от чисто родолюбиви чувства, без да се пестят сили и енергия. И затова накрая, при обсъждане в настоятелството, решихме да издадем този сборник, който има няколко раздела, като се започне с старата история, последите на историята сме нарекли първия раздел, след това старата традиционна кухня и раздела за кухнята и рецептите на жените от клуба по битова култура. Има един много интересен раздел, който сме сложили. Това е последната страничка на книгата, свързана с едни бели полета, където могат всички, които я притежават, да си напишат своите семейни и родови рецепти. Ми сме го нарекли място за семейните и родови рецепти. Книжката не е много богата на илюстративен материал, но затова пък е богата на други исторически данни, които малко по-късно в изложението ще ви запознаем. Основната ни цел е да припомним на жителите и да запознаем младите хора с развитието на местната културна традиция. Постарали сме се да опишем и представим традиционните ястия по този начин, по който някога са приготвени, за да може по този начин по-близко, по-естествено да се пренесем до вкуса на отминалото време и по този начин да почувстваме и времето, когато те са създадени. Уважаеми дами и господа, скъпи гости и приятели, храната в българската традиционна култура винаги е била на особена почет, но не поради това, че тя е била в недостиг, а защото храната има чудесното свойство да събира хората и да ги свързва по един начин, който не може да бъде осъществен чрез други средства. Затова храната е била възможно най-силно въздействаща при установяването на лични и социални и даже и политически връзки. Затова най-верните дружинници, които са били приближеният щаб за управление на хано Мурата, са наречени са трапезници или хранени хора, защото ние знаем ритуала, който дава възможност тези хора да се почувстват като братство в своята лоялност към владетеля. Той лично седял на една масичка, която е била по-високо поставена от масата на другите участници в това събиране на трапезата и всеки един от тях е минавал покрай масата на владетеля и е получавал къс храна. Като по този начин той дължи храната, т.е. и живота си на владетеля и лоялността е гарантирана. И до наши дни ние знаем, че в традиционната българска култура всички празници в една или друга степен са свързани с храната. И това не е никак случайно, защото не всеки един от нас се храни самостоятелно на тези празници, а на маса, като съответно имаме реплика на чудесното описание на Иван Вазов на вечерята на Чорбаджи Марко, когато храната започва да се подава от най-стария и с особена любов се обръщат внимание и на храната на децата. Така че
Тази традиция ни е завещана от средните векове. И то само за да припомня това, че ние по нашите благословени земи никога не сме изпитвали истински гладни епидемии, каквито на Запад са били често явление, ще спомена като пъзъл, разбира се, няколко интересни неща, оставени ни в историческите извори. Първото описание е от чудото на свети Георги с българина, когато се описва как един селянин, който е извън столичния град, е повикан във войската на княза и във връзка с това дава курбан на своето село, като самия той заклал 2 вола, 10 овце и безкрайно количество птици. Тоест, той не е заклал всичко, което е имал, но този курбан е даден, за да може да откупи от Бога оцеляването се в предстоящата война с маджарите. Това е описание от 895 година. Около 200 години по-късно, арабският пътешественик Идриси, географ и пътешественик, който е от династията на Омайядите, пише за българските градове, че имали прекрасни пазари, огромно количество качествена храна и те били също така оживени и многолюдни търговски центрове. Значи, щом на един арабин, който е част от най-богатото икономическо отношение място, пише това за българските земи, това означава, че те не са били третирани от него и описвани от него като провинция, а наистина като благословено място. Стотина години по-късно един англичанин, Гервази от Тилсбъри, участник в четвъртия кръстоносен поход, пък идвайки от мъгливия Албион, където гладът е бил често съпътващо явление в живота му, пише, че тук българите ходят облечени като принцове, а храната е изобилна и безумно ефтина. Ето, всички тези неща показват, че в традиционната българска култура винаги храната е тази, която се уважава и се почита. И затова всички знаем народната поговорка, че никой не е по-голям от хляба. Като под събирателното хляб се разбира всичко, което може да бъде употребено за храна. И народната естетика в храната и в отношението към храната е изключително важно и се развива през вековете. Аз, разбира се, нямам нито възможност, нито желание да ви досаждам с различни подробности, но ще кажа, че за мен един от най-големите резерви на информация за българската кухня през множество векове назад е манастирската кухня. И тук мисля, че ние още имаме какво да направим, като потърсим информация не само в българските, но и в светогорските манастири, защото балканският ареал е един ареал, който е много силно сплотен в икономическо отношение, по отношение на храната, подправките, всичко, което се отнася до българската трапеза, до трапезата изобщо. И разбира се, и всички колеги, специалисти, историци, етнолози знаят, че има методи, по които може да се отсеят натрупванията, наслояванията от по-късните векове и да се стигне до първоизточниците или до най-ранните форми на приготвянето на храната. И действително, само с това ще завърша, искам да кажа, че още от най-ранната история на българската
на българския народ, готвачите, които са се наричали сокачи или понякога и от гръцки магери, са били едни от най-високо платените занаячи. Имаме данни за това, че пред 14 век занаятът на готвача е бил трети по заплащане, след това на заболекарите и лекарите. Така че тази традиция ние трябва да я запазим, защото виждаме, че напоследък в световен мащаб има преодоляване на линията на фюжена и на модерността, когато се съчетават най-различни вкусове и връщане към първичните по-простички вкусове, които сме наследили от времето. Защото естествената храна, приготвена по начина, по който се е приготвили нашите деди, според мен поне е най-здравословна. Като заключение можем да кажем, че старите рецепти можем да ги наречем стара традиционна кухня, но това, което е най-важно, че описаните ястия са здравословни, ни разболяват, а дори и лекуват. Това са гозби, които със своите подправки свалят кръвното, намаляват нивата на холестерола и лекуват различни болешки. И както казва един атонски монах, правилото за хубавата храна е, че докато я започнеш и приготвиш от събирането на продуктите до миенето, до рязането, до сваряването им или печенето, винаги трябва вниманието ти да е насочено и мислите към хората, за които приготвяш всичко това. Това са хората, които обичаме. Вкусът на времето носи аромата на отминалото време, ухая на бабината кухня. Не напразно се казва, че от всички сетива вкусовата памет е най-силна. Старата българска кухня е неизменна част от нашата култура и е безценно национално богатство, мили приятели. Надяваме се, че с тази книга ще допринесем малко за нейното съхраняване. До тук в Фолклорна трапеза чухме и видяхме авторите на сборника «Вкусът на времето», записани от камерата на нашето предаване по време на официалното представяне на изданието. Сега е време от читалнята на Народна библиотека Петко Рачев Славейков, град Велико Търново, да се пренесем в фоето на институцията, където гостите на събитието имаха възможност да опитат кулинарните изкушения, приготвени от жените в Клуба по битова култура по традиционни търновски рецепти. Днес представянето на книгата «Вкусът на времето» се съпъсва от кулинарна изложба, в която вие участвате. Първо ще ви помоля да се представите, а след това и ястието, с което участвате. Казвам се Елка Колева. Аз съм приготвила качамак и домашен кекс. Качамака е приготвен по рецептата, която е описана в кулинарната ни книга. И се приготвя по традиционния начин от една чаша грис царевичен с 3 чаши и половина подсолена вода, след което се прави едно лице на качамака, приготвено от сгорещена мазнина и сирене. Домашния кекс е от Златната книга с рецепти на мама. Той е много харесван от всички и се надявам да достави удоволствие и на всички наши гости. Кекса също ли присъства в книгата? Кекса не. Той присъства само в Златната книга на мама, готварска книга на мама. Какъв е вашият принос за съставянето на сборника? Помогнахте ли? Аз съм представила една рецепта
автентична за приготвяне на еленски бут. Така както го приготвят в еленския край. Рецептата ми е дадена от моя приятелка Николина Ковачева и е намерила отражение в книгата. Включена е, да. Къде сте наследила този интерес към кулинарията? Вероятно има такъв у вас, щом се включвате и в кулинарната изложба. Моята баба и моята майка готвят много хубаво. И на баба манджите бяха винаги много прости и много вкусни. И сега се опитвам, когато аз правя нещо, да си винаги си задавам въпроса, а моята баба какво е имала тогава, когато е готвила тая манджа? Тогава не е имало тая супермаркети с тая вносни продукти и заради това по тая логика опитвам да готвя и считам, че се получават много хубави неща и се доближават до вкуса на баба. Какво си пожелавате за тази книга? За тази книга дано да стигне до повече хора, да им бъде полезна и да се наслаждават с радост и много любов да приготвят храна за себе си и за своето семейство и за своите приятели. Ще ви помоля първо да се представите. Йорданка Димова. Откъде сте и членувате ли към клуба? От Велико Търново. Членувам доста отдавна в клуба. Днес с какво се включвате в събитието? С изработване на баница. Той ми беше специалността тук. С той се бях представила до сега. Как се нарича тази баница и от кого я знаете? Баницата я знае от една приятелка от Габрово. Ходих ми на гости и много ми хареса там. И аз започнах да я правя. Разкажете пред нашите зрители как се прави тази баница, с която посрещате днес гостите на събитието. Те, от които се прави баницата, са няколко. Сухи кури, 4 яйца, един пакет сухи кури, 4 яйца и на чаша олио, непълна чаша олио, чаша кисело мляко, около 4 лъжици, с половин лъжичка хлебна сода и една газирана вода. Една газирана вода. Разбиват се яйцата. Пропуснах сирени около 250 грама. Хубаво е да се размеси с извара сиренето, да се омекоти. Разбиват се яйцата заедно с олиото, с киселото мляко, в което сме поставили хлебната сода и сме разбили хубаво киселото мляко. Налива, казахме, олиото. След това газираната вода, непълна. Остава част от 500 грама, както е шишето газирана вода. Непълно, напълно се използва. И се разбива хубаво, като и на част от тая смес. И на трета около тая смес се изсипва в тавата. Тавата предварително сме я леко намазали с олио, някаква мазнина. Изсипва се в тавата, след това и другата и на трета се изсипва в натрошеното сирене. И се обърква много добре. И започваме да редим вече сухите кори. Разтрошаваме хубаво в тавата, наред. След това с лъжицата вземаме от разбитото сирене с този разтвор, който сме получили. Непрекъснато. Така редуваме ред сухи кори, ред разбития разтвор, докато използваме напълно продуктите. И корите, и сиренето съответно. Като непрекъснато доливаме сиренето, защото то се изчерпва сока от него. И накрая, последната и на трета от разтвора, я заливаме баницата отгоре. Предварително, докато сме използвали половината от сухите кори, си включвам печката, съответно на 180 градуса. И
мятаме тавата, баницата се пече около 25 минути. При това положение, както се изказах, винаги е сполучлива. Няма причина баница да не стане. След като се опече и обръщаме на три чинии, за обърнати на обратната страна, обръщаме тавата с баницата и така стои около един час обърната с горната част надолу. И след това вече баницата е готова напълно. Споделихте ли с други хора тази рецепта? Да, непрекъснато, защото я харесват. Даже като идвах тук и носех от тази баница, всички изявяваха желание допълнително да направя пак. И аз съответно изпитвах радост, че мога да направя и да се просто представя с нея. Ви помоля да се представите. Евелина Митева, в клуба по битова култура съм от 8 години и съм библиотекар в читалището. Нека да кажем тази вечер с какво участвате в събитието и специално в тази кулинарна изложба. Тази вечер в кулинарната изложба участвам с соленки и с пита с ябълки. Всъщност това са рецепти на моята прабаба, около 150 годишни са, от старите бабини тефтери. Включени ли са в вкусът на времето? Да, включени са и двете рецепти са включени и нарочно избрах тях, за да може хората не само да прочитат в книжката, но да могат и да ги опитат. Хайде да споделите с нас рецептите. Рецептите, особеното е това, че мазнината, която се използва по традиция е свинска мас. Може да бъде заменена и при соленките, и при питата с ябълки, може да бъде заменена с масло, с зехтин или с олио, но традиционният вкус е с разтопена мас. И се меси обикновено тесто за соленките. Това е кисело мляко, слага се, на времето е било домашно, аз също съм използвала домашно квасено мляко, когато приготвих рецептата. Другото, което слагам, е малко сода, брашно, като този път, за разлика от друг път, съм смесила три вида брашна. Ръжено, пшенично и брашно от лимец. Този път реших да го направя, оригиналната рецепта е само с пшенично брашно. А този път реших да сложа трите вида брашна, малко, съвсем малко по-различен е вкуса. Но просто реших да има някаква съвременна нотка, просто за да могат хората да видят, че традицията може да се променя. И разточва се, правят се кръгчета, слага се по-малко сирене вътре. Обикновено използвам домашно правено сирене, но тъй като то се топи вътре в тестото много бързо, остава един като нишичка, този път използвах купено сирене от мандра. Така че да е просто вкуса да става по този начин, вкуса става по-плътен. А пък за штрудела с ябълки, той се прави тесто като за кекс, само че вместо олио се слага олио, разтопено масло или зехтин, да се слага мас. Прави се обикновено кексово тесто с мас, разтопена мас. Това нещо се слага, половината се излива на дъното на тавичката. На времето се слагали галета от сух хляб. Аз използвам бисквитя на галета, защото всъщност намалявам количеството на захарта в самата рецепта. Да речем, ако една чайна чаша, аз слагам половин и останалото сладко в самото тесто идва от ябълката. Използвам възможно най-сладките ябълки, хлебни, златна превъзходна, защото те са с плътна структура и не пускат сок. Използвала съм сладко от сини сливи, домашно приготвено. Слагат се на пластове и се излива отгоре другото тесто, пече се и всъщност ябълката и сладкото от сливите остават по средата. И после може да му се сложи пудра захар, може да не му се сложи пудра захар. Това вече е по желание на човека, който ще го консумира. Много често баба ви правиш тези соленки, тази пита с ябълки. С какви спомени свързвате тези десерти, така да кажа? Соленките ги свързвам на първо място с Великден.
могат да стоят до 40 дена в отворен съд, без да им стане нищо. Просто с времето стават все по-пръхкави и по-пръхкави, а от мъста просто самото тесто с времето се разслоява и става като многолисно, заради изсъхването. Не е хубаво да се държат под капак, защото тогава омекват и от мъста се разтопява, стават клисави. А когато стоят без капак, издържат до 40 дена. В моето семейство баба ми, майка ми ги приготвяха всяка седмица, защото те стават много, ама и не остават, много бързо се изяждат. А штрудела, той не е свързан с някакъв празник, а един от най-хубавите спомени от баба ми. И винаги с голямо удоволствие го правя, децата ми също го правят, имам две момчета, един е готвач, а другия е бъдещ готвач, те също умеят да го правят и даже за сегашната изложба ми помагаха, за да може да успея и да се справя на време. Разбрахме вече, че сте съмишлени в издаването на тази книга. Какво си пожелавате за сборника? Да го разгледат възможно най-много хора. Интересен е и за професионалисти, защото от една страна ще се запознаят с традиционни рецепти, представени по традиционен начин, от друга страна ще добият представа за културата на храненето през различните епохи от лекционния материал, което е също много важно, защото в момента от съвременните кулинарни тенденции започват да се получава завръщане към старите рецепти, които да бъдат представени и аранжирани по нов начин, така че да бъдат достъпни и да бъдат достатъчно красиви за съвременното младо поколение. Така че е хубаво отделно по различните събори, традиционни събори, които се правят, също се набляга върху културата на храната, различни стари рецепти се предлагат. Така че на това е едно произведение, в което всеки на различна възраст може да намери нещо за себе си. До тук в Фолклорна трапеза в рамките на близо половин час ви направихме свидетели на официалното представяне на сборника Вкусът на времето – кулинарен пъзел от Великотърновския край. Желаем на авторите и техните съмишленици успех на изданието и ги поздравяваме за огромния принос, който имат в проучването и съхраняването на знанието за българските традиции. А с вас, уважаеми зрители, ще се видим само след малко в рубриката Етнонаходка. Последвайте ме и във втората част на днешното предаване. Велико Търново – градът, символ на българската държавност и култура. 14-18 май 2020 година. Световна купа по фолклор Велико Търново, България. И петото издание на конкурса ще даде среща на изявени вокални формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри, групи за народни обичаи и индивидуални изпълнители от всички краища на света. Изпълненията ще бъдат оценявани в 9 категории, 2 възрастови групи и по 3 критерия. Качество и сложност, визия и сценично поведение. Високи отличия и телевизионна слава очакват най-добре представилите се участници. Заповядайте! Единни – стремежа за съхраняване на самобитното фолклорно изкуство. Заедно в каузата за мир и приятелство на Балканите. 9-ти Балкански шампионат по фолклор Еврофолк – жива вода. 4-8 юни 2020 година. Хисаря. Градът на императорите, вълшебните извори и живите легенди. Организатори Еврофолк Академи, Община Хисаря, Народно читалище Иван Вазов, под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Заповядайте! Несебър, Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас и Бургас ви очакват. Заповядайте и запишете имената си в конкурсните и съпътстващите програми на 10-то юбилейно издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. От 20 до 30 август 2020 година в едни от най-живописните български черноморски селища, хиляди участници от цял свят, от различни континенти и държави, етноси и религии, наследници на древни култури
и носители на националните си фолклорни ценности ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет на човечеството. Добре дошли! Уважаеми зрители, в рубриката Етнонаходка ще видите обичая седянка. Сценичното му пресъздаване дължим на група за автентичен фолклор от пазарджишкото село Голямо Белово. През фестивал на лято 2019 обичаят беше част от програмата на 9-я световен шампионат по фолклор. Вижте първо обичая, а след него интервюто, което заснехме минути след представянето му на сцената. Айде, баба, редете бръжи, че сега ще дойдат комшийките на седенка. А ние не сме се приготвили. Турите баба с учетата. Там имаше гламнички, нека да турите. Къде са гламничките да ги турите и ви? Нека да сте ги забутали. Ела, Роси, ти. Ела, че. Да идеш у баба ти Донка кумшийката, че тя е турила разбой да ткае черги. Иска на Родана да насуче цари. Ама да й кажеш, баба каза, че е турила нашия Родан. Да не носи тя нейния, само да си вземе преждите и да довада. Айде, баба, бръжи ти. Я, баба, елате да вземем Родана да турим. Я го принесете и врътката там, къде ще суче. Айде, бръжи. Айде тук отзад. Турите тук, баба Зеленка, като дойде, а седнете я на сгода. Ну, дай на така, ще врати така. А така, заврати се чедо на там. А, ето така. Айде така. Абе, че он съм бъде? Айдете, де, айдете, женичи, ще почнем да довадат вие самото. Бръжи! Турите тук. А, така. А, огледайте сега дали всичко се подреди, че сега ще почна да долада чини. Айде тук. Айде, Анко! Айде, Анко! Иде! Айде тук, кога съм да се чекала? Нали сте ново работни, гледаме, аз не пръди. Хлабите, жени, седите, къде си намерите место. Да, се уче го поднесете. А, така. Седите. Седите сега. Анко! Сила си детето да ме тика и я ида. Еми, знам, че искаш да случеш сами. Еми, да, трябва да ткаем черги на мамата, че да прави. Иди, баба, да викнеш баба ти Донка. Разе, я баба едно случай тури тук на баба ти Донка. Я баба. А, така. Да седне при теб, да се учи и тя. А, така. Седи, баба, долу на чергата. Седи. Айде, тук при баба ти Донка да й помагаш. Ще ми подаваш прейдите сега. Тя се сбира, мама ме не пуща. Седи, тя се сбира, мама ме не пуща. Мама ме не пуща. На седенка дида, на седенка дида. Себе да се бида. И, Анко, Маритинко, къде дириш ти те пръва маките, те пуща на седенка? Еми, тя едно време не ме пуща, ще ма почина. Бог да я прости. И сега я дириш от сега я. Не, ма, я сега сама си дойдох. Добре. Там ще носиш вълтата, де? Еми, имаме овци, па викам, че я донеса малко вълна да почерпим. Някой тъмън сега до 10 на седенки. Не, донесла съм да ни поработим. Всички ти сега чепежем. Айде. Айде. Седите нека. Толе, да, седем пъния тук на края. Айде, да пушите. Глеш хубаво, да. Панова вечерка си не вкава, ба. Нали имам ума, стегам чиз. Па и чергите, ама викам, кумшийките ще ми дойдат тази вечер на седенки. И гледа. Да се пофала, да повка лубава черга. Гледа, туриш новата черга. Е, убава. Ама бъзай па навесите, какви плетки гледа. Много. Ама и чурапе плетем, мам. Ма я съм видела. Знам. Я навесо тук, на ти случай да седнеш. Умам ти. Я права да пусам възиниски. Баш комата си оставих права. Ако тя права възиниски да пусам. Да ти дам един възок. Неща, комица, неща.
Обаво, айде, преди си тогава така. Обаво, добре. Айде, оправите ли Рудана? Беше падало. Ти си си майстърка, ще го оправиш. Оправихме. Ай, Герата, те тънте ли нещо? Анко, имаш ли някой модел да дадеш? Има Марина, ли има? Нали имам момаче, изтегам. Така, маме, дай тук да покажа на баба ти. Видя ли какво сте най-добро? Герата, браво! Е, това е едно. Ама е това е друго. Това е друго. Апа е това е още по-бо. Ще ги взема да си всичките ще ти ги дам. Тя ле плете отида за по-младия плътат, чиста му изпълна. Ай, много му разизликаме. Много, много. Нека, нека. Стоянко по нова плетка си зафранала. Много обава, Росе. Ще ви я дам. Стига да искате да плетете. Ама я не съм много майсторка плетарите, ама... Като ми покажеш какво? Ще те научим. Ще оплетем на момите по една жилетка. А, момите се са облекли нашите жилетки. Ами ако не плетете, вие ги научете момите да си плетат. Ама ти трябва да им покажеш. Те майките се не научили, момите ще се научат. Ще ги научите, ще ги научите. Научиш си. Идем на седенка. А, идете вие на седенка. Я жените тук плетат, предат. А вие какво ще правите? И ние малко да поминем, половинце да пинем покрай вас. Един чорап и една урка. А, една урка. А, ми то. Дайте да плетем, а вие утре шиете да урете на кошите. Шинем, ота не идем. А, глядете. Седайте. Седай, комче, седай. Е, чуйте всички, момите и Ергенето идат. Дайте. Да дойдат седенки ние. Добър вечер. Да ви Бог добро, добре сте ни дошли. Айде, седайте. Седайте. Седайте, ама като сте ни дошли на седенки, па и вие ще поработите, ем да не погледате, ем да се научите нещо да работите. Да работите. Ай, нави една мотовилка, там момите да мотат на мотовилката прежде. Айде. Много ми горе. Какво беше любови млади орове? Ама много са ни убави децата. Много. Малко я по-убави. Младия народ е. Ала им вера. Много ми. Маме, къде отиде? Тук съм. Ма яла тук да чекни жените те. Хубава работа. Там иде Ергените. Иде Ергените. Айде, черпи ги по едно сладко. Тя иде да види какво се работи, та да се учи. И аз съм я научила како дом. Отново плава на бульянче да се научи. Айде, маме, много хубаво сладко си направила, баба. Ама сладко. Годеница да станеш тая вечер. Кой прави сладко? Ама сладкото мамата го е правила, да е блага като сладко. Не така. Савери, чините, сега ще си окапчат плетки. Еми, сега ще умъртваме. Така, айде па благославяйте. Благодарим ти, баба. Айде. Да си жива и здрава. Да. Година, па да свари. Да си намерено. Да си намерено. Да па да свари. Здрава на година, по-бол сладко те направи. Па и годиница да черпава. От твоите уста в Божиите уши, Росе. Дай Боже, така ти е. Я ще убава мума. Мамата ни е много убава. Анко, така и така сме се събрали. Дай да ги напеем тия млади хора, па дано да стане нещо тая вечер. Ние ти кажа, и ние кога сме били моми и Ергене, като идехме на седенки, ама гледаме кои ще се спогледат, напеем ги и тук са съужени. Айде, па ние си имаме и такива песни. Да. Нощи на гера набя и водица си наля. С нощи на гера набя и водица си наля. Срещнах момък черноок, симпатичен и висок. Срещнах момък черноок, симпатичен и висок. Добър вечер ми рече, като с нощ ме пресече. Добър вечер ми рече.
само се учи да сме. От да ни се смее, бре! Ми мама за жена не имаме! И дали ще пресвяме или ще дойде да искат? Не, това не учи цел живот. Абе, стига, бре! Все маките са виновни, все ние сме криви. Кой? Я вървете да ги върнете, до те не са излена от това. Пазите, дивам, че ако долу там, не знам какво ще стане. С мотовилката ще има погреба. Като миналия път. А вие, едно време... Яла да ви питам и аз вас, вие къде полетехте? Те нали така ни пеяхте? И като ви пеяхме, яйде, забравяйте ни на... Къде си полетела, щери? Погледни. На колето и мати му и баща му са тук. Ми утре, като те върнат, ни баща ти няма, баща ти няма да те пребере от дома. Ние ти я преберем. Ама ние ще имаме да дойм да искаме в неделя. А, да бе. Добре, че чекахте да пристанете да дойдете да я искате. Че да предваря и не улесня. Сега да са живи и здрави. Хубава ли е мова? Не знам, не знам. Кой не пита мати и баща, като направи некоя штуртия, после прошка иска. Добре. Еми, прощай, тапе. Остелове ти, сине. Жив и здрав да си. Благодаря ти. Прости ми, майко. Просто да ти е сине. Жив и здрав да си. Много хубава мама си си взимал. Да сте живи и здрави, да ви даде Господ пуна кашва черят и да и лядите. Да сте живи и здрави. Благодаря. Оставай, тате. Не това ли те майка ти научи? Еми. Айде от мен да мине просто научи. Е злоба моя, ма... Оставай, майко. Прощавам ти, Щерко. Ама дай Боже, хубав дом да имаш. Да сте живи и здрави. Да ти се роди голема челят. Па да имаш една мама като теб. А, така, па да ти бега. Па като порасне, да бега и тя без да те пита. Ама да носам жива, да дойдеш тогава да ми се оплачеш на мен, па аз тогава да ти кажа, лесно ли е? Живи и здрава, чето. Живи и здрави да сте ми, да и лядите. Здравейте и добра среща в Поморие. Надявам се, че се чувствате добре в атмосферата на шампионата. Как сте? Ами, вече сме малко изморени, но оправдано за това, което сме направили и за това, което получихме като признание. Нека да кажете, какво показахте тази година на сцената на световния шампионат? Ами, ние сме сега за 8-ми път на световния шампионат. Значи всеко представяне ни е с определен характерен за Голямо Белово обичай, свързан с празници или с бита на хората от Голямо Белово. Тази година решихме да участваме с една сидянка, в която да можем да включим и възрастните, и средното поколение, и най-младите. Защото просто такава е обстановката и такъв е характер на самото събиране. И затова решихме да направим това. Какво се случва по време на сидянката? По време на седянката работи се, свършила зимния, летния период и зимата започва седянка, плете се, преде се и се подготвят за следващото лято за работа. Младите се събират и те работят и това е седянката, че младите тук по седянките обикновено се харесват и от тук се харесват булка и се годяват. Видяхме, че показахте реквизит от Голямо Белово ли и тези предмети, каква е тяхната история, кого са, как са запазени? Значи това са автентични уреди за работа, които сме ги запазили и съхранили в една сбирка в читалището ни. Това, което е за родана, за насукване на прежда, тая врътка, която е за мутаене на прежда, мутовилката, хурката, вретеното, всичко това сме го запазили в читалището ни. И много ясно, че като има повод, го показваме, защото това е нещо, което сме го запазили, съхранили и е редно да го покажем. Това е част от бита на хората, които живеят в Голямо Белово. Макар, че се ползват и сега. Като почнат да се снуват разбой, да се течат черги, това са уреди, които се използват и сега в съвремието. Как младите се отнасят към автентичното, към старото? Виждаме, че във вашия състав е постигната приемственост. Как ви успявате така да събудите интерес от тях и да се занимават с фолклор? Ми знаете ли, най-напред заведохме нашите си деца там, при нас. Покрай тях техните приятели просто ги подразни това, общуване, изявите, пътуванията, приятелствата, които се свързват, начина по който се общува и това просто ги предизвиква и ги привлича.
Сега имаме още млади хора, които не можахме да ги вземем с нас, защото бяхме заявили и бройките, и участниците, абсолютно всичко, с оговорката, че до година ще дойдат те. Значи, можем и успяваме да ги привлечем. Поздравявам ви. Даже проявяваха интерес младите. В началото им беше много интересно, когато им казвахме това е Родан, това е Врътка, това е Разбой. Вече имаме и Разбой, в който сме показали как се тече и всичко се прави. И с тия автентичните тепси за синия, за бухча, такива неща, им беше много интересно и в началото, докато ги запомниха, това беше основното, с което питаха това какво е, другото какво е и така лека по лека дойдоха при нас. Идентичност, многообразие, толерантност, това е мотото на тази година на световния шампионат. Как вие го разбирате и усещате ли го? Точно това се случва при нас. Значи отношенията ни са много близки, приятелски, от възрастните до най-малките участници. Нямаме проблем в общуването. Това значи, че всеки приема това, което ние искаме. Да останем във времето, да го покажем, да го запазим, да го направим достояние на по-широк кръг от хора, които тук също усетихме, че проявяват хората интерес. Какво се случва, защо се случва, откъде сме, защо дрехите ни са по-различни от всички останали. Значи явно постигаме мотото на фестивала. Скъпи телевизионни зрители, след всичко видяно до тук, сега е време да поставим финала на днешната ни среща. Гледайте Фолклорна трапеза и следващата седмица, когато предаването ни ще бъде посветено на Харалампиев ден, 10 февруари, празникът на пчеларите. До среща след седмица време!